Здравейте, аз съм Ребелка и днес правя клип на Minecraft и нали това е информативно видео отново и ще ви съобщя, че имам нов SMP сервер, който ще е много интересен. Надявам се да се развием хубаво, или да стане като The Pact с такива сгради и проекти. И в сервера няма кандидатури, но има едно важно нещо, което трябва да съобща. Това нещо е, че търсим хостер на сервера. Този хостер трябва да плаща и да поддържа сервера работещ. Така че ако искате да станете хостер, пишете в коментарите. Аз ще ви дам скайпа и така някакво. Ще се свържим и ще се разберем. Така че това беше този клип. Ще има нови епизоди на нашия SMP сервер. Ще бъдем някъде, да, както ви ще сме горе-долу 8 човека. И се надявам да ви хареса предцата. Аз бях Ебелкан и ще видим в следващия епизод.